И здравейте хора, аз съм Фреди Фен и днес ще отваряме Legendary King's Chest. Това е новия чест, който дойде тази година в Clash Royale на най-новия апдейт. И сега ще го отваряме, много съм развълнуван, защото ти гарантира легендарка и много епици. Заради него се дигнах 3355 купи. Скоро новата арена и най-ста арена и очакваме запитата. Обещах, че ще го отворя в училище, но не ми се чака, днеска е събота, до понеделник, е сутрин, да, просто не ми се чака. Отваряме ли мерки на чека? 4000 голд, бомбери или спир бомби? Бомбера. За първи път отварям този чест. Барбериани. Кенани или гоблини? Кенани. Ай, спирити, тук му ще го апгрейд, а? Уизър, да. Ще има легендарка. О, яко! Принца отива на пето ниво. Перфектно. И легендарките. Може да бъде една, която нямам, поне да е. Хайде. Искате? Електро Уизарда! Yes! Най-доче вече го имам. Електро Уизарда! Нова легендарка! Епик чест! Ха! Електро Уизарда! Yes! Електро Уизарда е толкова як. Особено срещу балона. Оф, пък той Инферно Драгън. Също. Електро Уизарда ще го победи. О, да. Yes! Сега вече му остават 1, 2, 3, 4, 5 легендарки. Еми това беше от мен хора. Съжалявам, че обещах да го отворя в училище, не успях. Просто не ми се чака за такъв специален чест. Да чакам за него. Това беше Фрейфен. И до скоро.